Здравейте, приятели! Правя този лайв, за да се представя за тези, които не ме познават. Защо точно днес? Днес е един ден с много енергия. 12-12-2020. Казвам се Диан Радков. Занимавам се с личностно развитие. Създател съм на Facebook страниците "Искам да споделя" и "Светът на мислите". Създадох тези страници с цел: на първата споделям все още мисли на известни хора, а втората, "Светът на мислите", я създадох с цел да помагам на хора, на такива, които са с ниска самооценка и самочувствие. Чрез промяна на мислите и действията, които имате, да промените и живота, който живеете. Защото няма как сегашните мисли и действия, които са ви довели до положението, в което сте в момента, същите тези мисли и действия да ви доведат до мястото, където искате да бъдете. Те трябва да се променят. И аз вярвам, че всеки човек може да се промени и да живее живот много по-добър, от който живее в момента. Другото, което искам да ви споделя, е, че тъй като наближават много светли празници, в тази връзка реших да обявя 12 безплатни консултации. За тези, които желаят, просто коментирайте под видеото с текст "консултация" и аз ще се свържа с всеки един от вас, за да уточним дена и часа на консултациите. Това беше от мен за тази вечер. Бъдете щастливи и обичани. И обичайте. Лека вечер на всички!